Здравейте хора, сега ще ви покажа канала Паранормал. Точно така, дайте малко напред сега. Опа! Сейчас слизаме в комеди на Осам Брадин. Да. Сега много по-нормални неща. Воу, колко е страшно. Къде сме? Ти взели камера? Да. Окей. Снимай. И сме някакъв на Титаник. Окей, няма нищо страшно. Все пак ние сме най-добрият канал. О, фак! Какво стана, бе? Помощ! Ама защо? Не ме снимай, какво прави? Защо не ме снимай? Не знам. О, фак! Еба. О, не, хванахме фак! О, не! О! Добре. Мале, има пикняк по пода. Воу! Качваме се на втори етаж, хора, качваме се на втори етаж. Що лицето ми е такова, бе? Лабиринт. Какво това е доставено кино? Не става на майка. Get down, Mr. President! Let's see what we have here. Нищо страшно. Няма нищо страшно, както виждате. Горги! Да. Dale, angolo, cante. Тук няма нищо, brothers. Fuck this place. Bro, fuck this nigga, man. Справя фенера. Падна в някаква дупка. Паднах в някаква дупка. Алекс, паднах в някаква дупка. Моля, аз паднах в някаква дупка. Видях ли как го пребих? Моля, да го преби. Какви са тези скибрихала машини? Чакай. Тесвай. Давай, тесвай. Аз тесвах. Аз ще тесвам. О, fucking nigger. Ох. Добре, изкачим през тука. Окей. Както виждате, няма нищо страшно. Спокойно, аз съм тук и ще ви спася. Да. Къде си, Гуги? Тук съм. Добре! Ето тук се качваме. Тук съм ходил. А тук няма нищо страшно. Да бе, ама скибили. Тук няма нищо страшно, хора, виждате ли? Няма нищо тук. Защото канал на Паранормал е най-безстрашния. Какъв този лабиринт тук, бе? О, фак. Тук има някакъв лабиринт, хора. Къде ще нагоги? Оу, крап. Какво е това, хора? Това е череп! Сигма бой. Чакам за джампскер между другото. Нямаме клип, тръгвай си. Фак! Охлюва ме взе! Някаква охлюв ме взе! Fucking nigger! Този охлюв ще го изям! Ще те изям, охлюве! Ще те изяме, охлюв! Снима охлюв! Къде съм? О, crap! Guys, I think I'm cooked. Фак, аз съм сготвен. Аз съм сготвен, каква е тази боболечка, където ма гони, бе? Какви са тия неща, където ма гонят, бе? Пусти ми, бе! Пусти ми от тази игра, бе! Пичкутна, бе! То сохлюка има води, бе! Къде е то охлю, бе? Какво е то охлю, бе? Мак си от тука, паяк! Мак ли си къв си там? Какво си ти? Що си толкова рандом, бе? Не, бе, не ме нападай, бе, циганин! Мак си от тука, бе, циганин! Сега... Добре, откъде си дойдох? Откъде дойдох?
О, фак. О, фак! О, фак! Брото не знае къде се намира. Сготвени сме. Сготвени сме. Моят партньор не знае къде се намира. Виждам. Не знае къде се намира. О, сготвен, Лилброто. Лилброто е сготвен. Лилброто е реал шит. Не знае къде се намира. О, фак! Цигарин! Пусни го тук. Good boy. Фак, не тук. Бро. Як там? No! Пусни ме, моля. Къде съм за Бога? Стига, пич! Стига, още има! Вправя братлето си. Братлето е сготвен! Няма оксиджен! Няма въздух! Не, брото е сготвен. Брото е сготвен. Братлето е сготвен. Той си гледа здравето, момчето. Ако искате още такива правица, чао, до нови срещи, тук беше канал, едно паранормално.